Много съм щастлив, но ето така ми се иска да изглежда България. Слънчогледи, жита, по средата магистрала. Всичко засадено. В момента комбайни жънат, слънчогледа е прекрасен като реколта и между тях магистралата. Всичко това остава за хората, за следващите поколения. Нека другите си говорят, ние всеки ден ще ви показваме това, което сме свършили. Най-евтини в Европа, качествени, в срок. Дали сме дума, всяко евро ще бъде отчитано с качествена работа. Но знаете, че 17 км, което за първи път, господин комисар, се случва в България, 17 км готова магистрала я развалихме. Заради некачествено строителство. 17 км. Благодарение на тези хора, ние имаме тези магистрали, тези ЖП линии, които ще видите и всичко останало. Така искам да изглежда България. Благодаря.